Като преподаватели ние сме изправени пред предизвикателството да помогнем на учениците да се ориентират в свят, пълен с разсейвания, стрес и натиск. Но какво би станало, ако разполагаме с прост, но ефективен инструмент, който може да подобри уменията им за учене, емоционалната им устойчивост и цялостното им благосъстояние? Много проучвания и примери от различни държави и култури показват, че един от тези инструменти може да бъде медитацията. Редица изследвания в продължение на години доказват, че медитацията може значително да подобри вниманието, концентрацията и емоционалната регулация. Когато децата практикуват внимателност и осъзнатост, те развиват способността си да се фокусират по-добре, да управляват стреса и да подхождат към ученето с спокоен и ясен ум. Медитацията учи учениците как да наблюдават мислите си без да ги осъждат, като им помага да намалят безпокойството и да повишат самочувствието и сигурността си. Но не става въпрос само за спокойствие. Става въпрос за усвояване на житейски умения, които ще им бъдат от полза далеч отвъд класната стая. Включването на кратки медитативни практики ще създаде по-спокойна среда в класната стая. Учениците ще са по-ангажирани, съпричастни и готови да учат. Като учители, ние имаме силата да оформяме бъдещето. Като въведем макар и елементи на медитация в ежедневието, ние не просто ще помогнем на своите ученици да се справят по-добре в училище, но и ще им дадем инструменти да процъфтяват емоционално и психически през целия си живот. Нека сега да отделим съвсем малко време, за да опитаме заедно едно просто дихателно упражнение. Застанете в удобна позиция, затворете очи и поемете дълбоко въздух през носа. След това бавно го издишайте през устата. Докато вдишвате, представете си как изпълвате цялото си тяло със спокойствие. А докато издишвате, освободете всякакво напрежение или стрес. И така, вдишайте. Издишайте и освободете напрежението. Вдишайте. Издишайте и освободете стрес. Продължете с този нежен ритъм още няколко минути. Когато сте готови, бавно отворете очи и понесете със себе си това чувство на спокойствие, което ще бъде с вас през целия ви ден.